просто ще ви покажа, че не успях да заснимам как си вземам 10 стартъка. Нека ви кажа какво получих. За това време ще намаля малко звука на играта. За пример, този скин взе. Следващото нещо. Ко беше? Приели Плея Рекон Мап. Ето и. До монети. До какво взе? И това е горе-долу. Ако искате още видеа на Brawl Stars, се абонирайте, лайкнете и коментирайте. Чао!